Специализирано изложение на мини модели, селскостопански машини и диорами се проведе в Стара Загора. Посетителите имаха възможност да видят стотици умалени, но много детайлни модели на най-известните марки трактори, комбайни и други. Организаторът на изложението Тенко Пътев разказва повече. Второто поред национално изложение за агромоделизъм във всякакви мащаби, което е насочено и към колекционерите, и към нашите съмисленици, и към хората, които им е много интересно да видят реалните машини в умален мащаб и да се докоснат до тях тук, примерно, когато не могат да се докоснат в реалния свят. Изложението е, както казах, второ поред, но мога да го определя като първо, тъй като миналата година пилотното изложение беше на доста по-аматьорско ниво. Тази година тук около мен в тази зала може да видите над 400 модела на 12 различни колекционера от абсолютно всяка една точка на България. Имаме хора от Варна, от Бургас, от Велико Търново, от Пловдив, от Перник, от София и така нататък, което мене само може да ме радва. Различни мащаби, понеже всеки един намира себе си в различен мащаб, различна марка модел. Преминаваме през едно към 87, които са едни от най-миниатюрните, едни от най-финно направените модели изобщо в световен мащаб. Минаваме през едно към 32, което е главният колекционерски мащаб за агротехника. И имаме модели едно към 16, които са насочени за по-подрастващите колекционери, които са, така да се нарече, модели играчки. Много диорами може да бъдат видяни тук. Диорами на полета, диорами на сгради. Имаме страхотни майстори, които правят абсолютно всичко на ръка. И те помагат, заедно с нас, които развиваме това хобби в България, помагат много, за да поставим България на картата на световния агромоделизъм. Защото изложения като това се правят буквално ежемесечно в държави като Франция, Германия, Словакия, Испания. И моята идея е да развия това хобби и да поставя България точно на картата на събитията за агромоделизъм, за изложение. Тенко Пътев е аграрен инженер по образование и механик по професия. Също съм човека, който, така да се каже, създаде агрохобито в България и непрестанно работя за неговото развитие, именно неговата популяризация и да създаваме колекции в България, да може да има много повече съмисленици, както и много повече деца, които да се занимават и да откриват агромоделите и самото земеделие, защото това е един от най-древните занаяти, един от най-важните също така. Една от целите му е, освен да представя това нестандартно хоби, да се среща с нови съмисленици, но и да нареди България до страните, които ежемесечно организират такъв тип събития. Събитието е насочено и към малки, и към големи. Абсолютно не бих се концентрирал върху една група хора. Насочено е към съмишленици, насочено е към колекционери, насочено е към и обикновени хора, които има много интересно това нещо, което правим. Но и естествено и към децата, защото от ранна детска възраст да запалиш искрата в дете е много, много позитивно и полезно нещо. Именно от ранна детска възраст е любовта на организатора към машините. Откакто се помня, буквално изпитвам интерес към земеделската техника. Знаете, като деца започнах с играчки, оттам нататък колкото по-голям ставах, колкото по-се и развивах, играчките бяха заменени с модели. След това пък и изпълних своята мечта да работя и с реалните машини. Така че обичам да съм заобиколен от това, което ми харесва. Може би за това и стаята ми, офисът ми, всичко е пълно с макети. Мечтата му е интересът към това сравнително ново хоби за България все повече да пораства и тепърва да предстоят още събития.